Съвсем за кратко ще отнема от времето и вниманието и после давам думата на колегите, които ще ви разкажат за създаването на световете на Assassin's Creed Liberation, а пък аз ще започна с малко повече информация за Ubisoft и за позиционирането на Ubisoft в София. В C3 историята на компанията изглежда по този начин. Създадена е през 1986 година във Франция от двама братя. И за тия 27 години успява да се позиционира на второ място като independent developer в света. Знаете ли какво е independent developer? Independent developer всъщност е компания, която произвежда игрите си, която ги издава и ги разпространява на пазара. Точно така. В продажби за 2012-2013 година цифрата е 1 милиард и близо 300 милиона в евро. За 27 години Ubisoft се разраства като екип от 8300 души. Тия хора са разположени в 28 страни, като 80% от тях се занимават с девелопмент на игри, останалите 20% са бизнес функции. Втори сме като Internal Production Force, това говори ли нещо като термин? Production Force всъщност са хората, които разработват игри. Internal означава, че това всъщност са хора, които работят за Ubisoft. Казвам като уточнение, това уточнение всъщност добра цифра е, защото практика в индустрията е да се работи с аутсорс компании, така че ние сме много ефект за Internal Production Force. На картата на света, горе-долу така изглежда студията, в синичко са продакшн от хората, които се занимават с студията, които се занимават с разработка на игри, в червено са бизнес студията. И един средностатистически служител на Ubisoft е на средна възраст 33 години. Това е някакъв продуктен факт в индустрията. Имаме пълен спектър от профили, които работят при нас, като започнем от профилите, които разработват игри и стигнем до тези, които се занимават с маркетинг, финанси, HR и така нататък. Това, което обединява всички тия хора обаче са брандовете, които са в сърцевината на успеха на Ubisoft в глобален план, а те са в няколко основни направления и жанра. Action Adventure, мисля, че няма бранд, който да ги изненада. Игри, които се споделят с приятели и такива, които са нещо повече от игри, има обвързан елемент като музика, спорт и подобно. Как присъства Ubisoft на българския пазар обаче е нещо различно. Това е екипа. Историята започва в късната 2005-та, като част от група хора, от около 20 души, заминава в румънското студио да работи по един проект там.